Ето ни в радиоприемница за пазаруването по време на черния петък. Говорим тази седмица в предаването. Оказва се, че някои даже си вземат отпуск, за да се посветят на това занимание. За какво да внимаваме днес? Ще говорим с изпълнителния директор на Българската национална асоциация Активни потребители. Богомил Николов, здравейте и добре дошли. Здравейте, добре заварили. Една от основните ви дейности е обучението на потребителите, както различни изследвания, тестове, които правите. Имате ли някакви изводи, обобщения, на които можем да разчитаме по отношение на черния петък? Ми вижте, ако върнем времето назад, преди 10 години, да речем, ако бяхме в това студио и вие споменете думата черен петък, най-вероятно и аз нямаше да съм я чувал. И нямаше да може да разговаряме. Това е практика, която някакси неусетно си проби път, стана вече едва ли не традиция. Само че е много важно в началото да отбележим какво е черния петък в САЩ, откъдето тръгва наименованието. Да, ние вчера го и казахме. Какво е в България? В САЩ, България какво е интересно? В САЩ на този ден започват промоциите и намаленията, и те траят поне до Коледа, а много често и отвъд Нова година продължава. Това е един период. Просто петъка е първия ден, който в 0 часа, да кажем, или рано сутринта отварят магазините и всички сме виждали по новините онези прословути блъсканици и да стигат до бой някой път. Защото, нали, първите бройки, които имат най-големи отстъпки, общо да се изчерпват на следващия. На другия ден на обяд вече са изкупени. В България това тръгна само като черен петък. Последните 2-3 години вече виждаме реклами за черен уикенд. Надявам се скоро да стане и черен месец. Нали, наистина този черен петък да се превърне в един по-продължителен период. Това е много важно за нас като потребители, защото най-лошия ни съветник при пазаруването е бързането. Когато човек бърза и не разполага с време да помисли, да сравни офертите на различните търговци, то обикновено е подвластен на емоцията. А емоцията ни много лесно се запалва от две така човешки слабости или чувства. Това е едното е изкушението, а другото е страха. Черния петък залага на изкушението. Виждате нещо, което ви казва 50% или 60% и си казвате сега или никога. Нали? Ако не го купа, след един час може да съжалявам. И това води до изключително много спонтанни покупки и много хора в понеделник, нали? Така да се каже, изтрезняват и си казват какво направих, защо го купих това, като нямам нужда от него. Слава Богу, има решение, поне при онлайн търговията. Знаем, че поне повечето потребители си знаят правата, надявам се, знаят, че имат право да върнат всеки един продукт, който е закупен онлайн в 14-дневен срок. Тънката особеност, която да припомним е, че разноските по връщането, т.е. ако трябва да платим на куриер или на пощенска служба, са си за наша сметка. Но нищо друго не дължим като обяснение, причина и така нататък. Няма значение дали продукта е дефектен или не. Просто сме размислили, тоест, може да го върнем. Тоест, ако се освестим в понеделник, можем да върнем продукта. Да, и това е важно да се знае и важно да знаем, че това право го няма в традиционния физически магазин. Защото много хора ни се обаждат, казват, ето купих тук нещо и знам, че имам право да го върна. Не, не е така. Само в онлайн търговията е задължително това право. Не, че го няма и в другите магазини, но това е вече доброволна практика, така че ние трябва да гледаме, ако даден търговец е решил да предоставя подобно право, това си е негово право, а не законово задължение. И ние трябва да го имаме предвид още при покупката. Това е известно конкурентно предимство за съответния търговец. Нали, при равни други условия, ако има два съседни магазина, в един имате право да върнете стоката, в другия не. Нали, всеки нормален човек би предпочел този, в който има право да върне стоката, ако нещо не му харесва. Какво според вас не можем да купим онлайн? Много неща, но най-вече
не може да си купим сигурност. Защото винаги има известна нотка риск при онлайн пазаруването. Ако започнем с най-безобидното, това как изглежда една стока на картинка, много често изобщо не съвпада с това, което ще получим накрая. Просто, знаете, картинката може да бъде много така добре обработена и котката да изглежда тигър. И накрая, като го видите, то се оказва, че е някаква ефтина пластмаса, да кажем, и въобще не ви очарова. Хубавото продукт. Наистина е, че можем да го върнем. Богомил Николов, изпълнителен директор на Българската национална асоциация активни потребители, гостува днес в предаването Радиоприемница. Говорим за черния петък. Разговорът продължава след минути. Това е предаването Радиоприемница. Наш събеседник днес по темата с пазаруването в черния петък е изпълнителният директор Богомил Николов, изпълнителен директор на Българската национална асоциация активни потребители. Вие така работите в тесен контакт и с потребителите, и с търговците. Споменахте, че предстои да сравнявате цени. Не е точно сравняване на цени, а по-скоро регистриране на историята на дадена цена на конкретен продукт в конкретен търговец. Защо го правим? Знаете, че постоянно има оплаквания и сигнали за фалшиви намаления. Тоест, дадена стока, ако се е предлагала примерно за 100 лева, няколко дни преди кампанията се увеличава на, да кажем, 200 и 3-4 дена се представя като намалена с 50%, обаче отново е 100 лева. Нали, най-грубо казано. Маркетингови трикове, които използват и по време на черния петък. Ние направихме един регистратор на цените, който за сега сме почнали с 4-те най-големи онлайн търговеца. По-късно ще добавяме и по-малки, постепенно, да обогатим така базата. Но сега ще бързаме преди черния петък да го пуснем, надявам се, друга седмица. И разбира се, за мое съжаление, нямаме много голяма история назад във времето на тези цени, нали? Защото скоро почехме да ги събираме. Но ние не го правим само за черния петък, а за постоянно. Идеята е, да кажем, отивате при даден търговец, харесвате си някакъв продукт, виждате, че е на промоция. Виждате там минус 20%. Трепва ви, нали, нещо и казвате, ето сега намерих изгодата. Обаче може да отидете при нас, само да песнете линка на този продукт и да видите каква е била цената, примерно преди седмица, преди месец. И ако се окаже, че тя е изкуствено завишена и след това намалена с процент, нали, това се надяваме да охлади тези страсти. Нали, човек да си каже, аха, просто това намаление не е реално, така че няма да го купа. И може би да редуцира лошите практики в маркетинговите подходи. Силно се надяваме, включително и на това да подпомогнем инспекторите от Комисията за защита на потребителите, които ще могат лесно да правят справки за историята на даден продукт. И съответно, нали, така и да санкционират, когато има основания, но основно разчитаме на самите потребители или по-скоро даваме им възможност те да разчитат на себе си, за да не бъдат лесно мамени и подвеждани. И в този смисъл има ли артикули, при които вместо да спестим, можем да похарчим още пари по време на черния петък? Тоест категорично да има обособени такива артикули или всичко е възможно? Всичко е възможно, но просто вижте, когато човек бърза, значи най-малкото не се консултира с семейството си, да речем. Нали? Искате да купите нещо, последствие се оказва, че вашите хора вкъщи просто не го харесват. Ама вие сте бързали, защото ще изтървете промоцията. Също така, понякога хората купуват продукти, които дори не знаят за какво служат. Нали? Просто някакви нови джаджи, които звучат интересно, последствия се оказват безполезни. Например, спомням си преди няколко години Английската асоциация беше направила една класация на
безполезните нови джаджи, нали, които са били хит на, на пазара в рамките на кампанията. И си спомням, едно от тях беше електрически охладител за вино. Нали, който е някаква машинерийка, в която слагаш там две бутилки и то поддържа определена температура, но за сметка на това харчи ток, колкото един хладилник, да речем, е цял и няма никакъв смисъл от такава машинка. Но хората, като видят нещо ново и особено като им сложат 50% намаление или нещо, кой почва да си купуват такива безсмислени продукти, от които нямат нужда или които просто не знаят как функционират, доколко са надежни, дали изобщо има смисъл от тях. Информирания избор е най-важен, така че мислете преди да купувате. Като казвате информиран, просто искам да добавя думичката сравнение. Ние трябва да се научим да сравняваме, преди да си даваме парите. Никога, като видите една стока, не трябва веднага да я взимате, особено онлайн. Проверете в още 2-3 търговеца какво е положението. Отделете 5-10 минутки, обаче те ще ви се изплатят. Изпълнителният директор на Националната асоциация Активни потребители Богомил Николов гостува в предаването Радиоприемница. Продължаваме разговора след минути. За пазаруването по време на Черния петък говорим тази седмица в предаването Радиоприемница, а днес наш гост е изпълнителният директор на Българската национална асоциация Активни потребители Богомил Николов. Интересно е как вие осъществявате контакт с потребителите, как ще ги подкрепяте по време на Черния петък, ще могат ли веднага да сигнализират при вас, как ще им окажете съдействие? Ами вижте, всяка една потребителска организация по света разчита на това хората да я търсят, а не тя да търси тях, защото в крайна сметка организациите на потребителите са организации на самите потребители. Те не са, да кажем, ръководна роля на партията или нещо, дето казва, че ще ви оправи живота. Напротив, те са един вид много специализиран консултант, който помага в един от аспектите ни, в който живеем, на това хората да правят по-добър избор и да грешат по-малко и по-рядко. В този смисъл, нали, много често ваши колеги ме питат, тук много хубава кампания сте направили, ма как ще стигнете до село еди кое си. Не е наша задача това, просто ние, нашата задача е да дадем възможност на хората да се информират, да знаят и оттам нататък този, който се интересува, нали, може да се възползва от това. Този, който не го интересува, просто никой не може да му помогне. Нали. В крайна сметка, въпросът си е строго личен. И много ми се иска, нали, тук хората малко да се променят и да спрат да чакат неволята, защото има такава нагласа и такава тенденция. Някак си голяма част от българите смятат, че едва ли не до всеки търговец трябва да има едно плашило, някакъв държавен инспектор или там някаква институция или още по-добре група от институции, която, нали, да го... как да кажа, вкарва в пътя. Нали? И той всичко да е редовно. Не е съвсем така. Най-големия контролер на пазара е потребителя, защото той плаща, нали, с портфейла си. И ако ние успеем да обърнем тези нагласи, ще видим, че колкото повече активни потребители имаме, толкова повече и отношението на търговците ще се промени спрямо нас. Добре, но как да ви потърсят конкретно, ако имат някакъв проблем с стоката, която си купуват в Черния петък? В днешно време всеки човек просто вади телефона от джоба, написва думичката активни потребители и ни намира. Сега няма смисъл. Можете ли да реагирате в деня на Черния петък? Поначало ние трудно може да реагираме, защото не сме контролен орган, нали? Нямаме такива правомощия, санкционни, както имат държавните органи. Да кажем, ако има някакъв много сериозен проблем, хората трябва да сезират контролните органи, които имат право, нали, доста права, да кажем, могат да налагат санкции, ако става въпрос за храни, знаете, агенцията може да запечатва търговски обекти, НАП също може, ако, да кажем, няма касов апарат и така нататък. Нали, по-строги мерки. Нашата
роля е да съветваме хората, да ги информираме, да им помагаме да избягват заблуди и измами. И разбира се, всеки един сигнал в евентуално в този ден и в дните последващи може да бъде ценен за нас, за да може да разпространим тази информация до други потребители, да не попадат на същия проблем или на същата грешка. Това е основната ни роля, но ние пък винаги сме слагали най-отпред превенцията. И както казах малко по-рано, направихме този сайт, в който хората да могат да влизат и да проверяват историята на цените. Пък нека след това да видим дали това фалшиво или неточно намаление ще излъжи повече хора или по-малко. Винаги е по-добре да има превантивни мерки и превенция, отколкото да вървим след събитията. Защото ако и производителът на спанак си беше предвидил, да кажем, още един човек, който да гледа през лентата или да си проверява на полето дали няма татул някъде, нямаше стане този случай. Но, за жалост, така сме устроени, нали, трябва да стане някаква беля, някакво нещастие, да падне автобус от пътя или нещо друго, за да почнем да поправяме причините, които са довели до това. За правата на потребителите и това как да пазаруваме по време на черния петък, говорим днес в предаването Радиоприемница. Разговора ни с изпълнителния директор на Българската национална асоциация Активни потребители Богомил Николов продължава след малко. Това е предаването Радиоприемница по Радио София. Предаването, което е посветено тази седмица на черния петък и как да пазаруваме по време на черния петък. Днес наш събеседник, изпълнителният директор на Българската национална асоциация Активни потребители Богомил Николов. Как гледат на вас търговците като организация и на тестовете, които правите? Ами нормално, когато правим тестове, нали, винаги има продукти, които са с по-висока оценка и такива, които са с по-ниска. Естествено, тези, които са доволни от резултатите, много искат да се похвалят след това, да кажат, че имат високи показатели в тестовете. Пък тези, които имат ниски показатели, често са сърдити, коментират методологията, често пъти казват, че то не дойдохте да ви дадеме ние мостри, нали, вие сте оцелили някой дефектен продукт. А всъщност, нали, ние какво правим? Влизаме в обувките на потребителя, нали, отиваме в магазин и там купуваме мостри. Никоя потребителска организация по света няма да приеме, нали, дарена специална мостра от производител, защото той тогава ще даде нещо по-специално. Така че каквото има в търговската мрежа, това закупуваме и това изследваме в последствие. Сега по света има най-различни случаи, има и много дела, търговци, които са опитвали да са потребителски организации, но много са малко случаи, буквално единици са случаите, в които потребителска организация била осъждана. Повечето случаи исковете падат като неоснователни. А кой решава какво да тествате? Ами, няколко така водещи критерия. На първо място ще сложа какво е постижимо. Нали, има някои продукти, които много бихме искали да тестваме, но просто тестовете са ужасно скъпи и не са трудно осъществими са. Например, ще ви кажа слънцезащитните кремове, ако дадете в френска лаборатория, защото тук в България просто няма кой да го направи това. Френска лаборатория ви иска около 5000 евро на продукт. Представете си, купим 20 крема, нали, с какъв бюджет трябва да разполагаме, за да направим такива тестове. След това гледаме общо взето това, което вълнува хората, да са по-масови продукти. И разбира се, да са с по-висока цена, защото колкото по-скъп един продукт, толкова по-може да бъде ощетен финансово потребителя. Нали, тук не говорим за безопасност. По принцип, безопасността е нещо, което държавните органи трябва да съблюдават и да обезпечават. Ние правим всъщност разликата в качеството между отделните продукти. Разкриваме качеството на стоките в сравнителен вид, защото винаги
Или продуктите от даден вид имат различно качество. Това е най-нормалното нещо на пазара. Тя не може всички прахосмокачки да са еднакви. Примерно една е по-добра, друга е по-малко. Но човек няма необходимите познания или сетива да прецени. Котите в магазина, вие гледате, харесват ви по дизайн, евентуално има някакви данни написани там, които са от производителя, може да са верни, може да не, но има и много липсващи неща. Например, няма как да знаете колко прахови частици има в отработения въздух на дадена прахосмокачка, да речем. И ако имате две прахосмокачки, едната отделя примерно 10 000 частици, другата 5000, коя бихте си купили? Е, точно такива неща правим ние. Даваме на лаборатория, измерваме и добавяме показатели за качество, които иначе ги няма на етикетите и потребителя не може да прецени сам. Това е основният смисъл на изпитването. За съжаление, нали, ние не можем да си позволим повече от 3, 4, 5 теста на година, защото нямаме такава поддръжка, каквато имат нашите колеги тук, нали, нескрита завист го казвам, в Западна Европа, вече и в някои източни държави, така чехите се радват на над 50-60 хиляди потребители, които плащат годишно около 30 евро, за да подкрепят организацията и да получават тази информация. И по този начин, ние ако правим 5 на година, те правят 5 теста на месец. И това дава много повече възможности на чешкия потребител да бъде информиран преди да отиде в магазина. Аз съм сигурен, че лека по лека ще ги настигнем, единствено не знам колко години ще ни отнеме. Да се осъзнаем като общество, че всъщност това е наш личен интерес и трябва да участваме лично, за да може да максимизираме интереса си на пазара. Богомил Николов, изпълнителен директор на Българската национална асоциация Активни потребители, гостува днес в предаването Радиоприемница. След малко ще говорим за теглянето на кредит за покупка по време на Черния петък. За Черния петък говорим тази седмица в предаването Радиоприемница. Днес наш събеседник е изпълнителният директор на Българската национална асоциация Активни потребители Богомил Николов. Стигнахме и до кредитите, защото, както казахме, някои хора действат прекалено емоционално, решават, че сега тази покупка тук и на момента трябва да бъде купена, обаче нямат пари. Доколко е целесъобразно да се теглят кредити, стокови кредити се отпускат в такива случаи? Най-кратко казано, нали, няма универсален отговор. Всеки му според нуждите и според възможностите. Най-застрашени са младежите, които наскоро са навършили 18 години. Нямат този опит, нямат тази отговорност, дори ако искате, и много се поддават при такива кампании, защото знаете колко много организации отпускат кредит само срещу лична карта. Младежа няма место работа, но може да получи кредит. И последствие това създава много често главоболие на родителите при изплащането на тези кредити. Това го казвам, защото все пак самите родители, докато издържат децата си, е хубаво да им държат сметка за това, нали? Защото иначе вкарват тях в неприятности. А като цяло, трябва да кажа, че човек трябва да внимава с това какви пари изплаща. Най-добре е съвкупността от всички кредити, които имаме, да не превишава 50% от доходите ни, т.е. сумите, които плащаме на месец, не е хубаво да надвишават 50%. Знам, че много хора са склонни на риск да взимат повече кредити, но особено сега в настоящата ситуация, знаете, лихвите са на исторически ниски нива, те няма на къде да ходят по-надолу, могат единствено да се вдигат. Всеки един кредит, който има по-дългосрочен характер, да кажем жилищен кредит, обикновено т.е. хоризонт около 20-25 години, има немалка вероятност, да кажем, във времето да тръгне нагоре. След една или две години вече в САЩ тръгнаха лихвите нагоре, очаква се Европейската централна банка също да повиши основната лихва следващата година, оттам ще се повишат и вноски. И сега да кажем, човек, ако има един ипотечен кредит
и реши тук по празниците да вземе още 2-3 потребителски, които са, да кажем, за една година, но ако вноските започнат да скачат след 3-4 месеца, или може да си създадем сами неприятности, така че все пак трябва да имаме едно на ум и да не влизаме в прекалено така големи заеми, защото, знаете, само преди 10 години имаше много хора, които изпадаха в неплатежоспособност. И сега времената изглеждат някакси по-така спокойни, но знаете, икономиката е така, винаги минава през някакви фази и някакви цикли. Нищо чудно да тръгнат лихвите нагоре. Трябва да сме по-внимателни с това. Има ли момент по време на черния петък, в който можем да отрезвим ситуацията и да се върнем назад? Да, в този 14-дневен срок можем да върнем покупката, но можем ли да се откажем от кредита или да го изплатим по-навреме? Зависи, ако са свързани двата договора, да. Защото можем да се откажем пък от договора за кредит и тогава да падне покупката заедно с него. Да, имаме такова право, но общо сето не съветвам хората да купуват каквото дойде, пък след това понеделник, вторник да мислят нали, кое от тях да върнат, защото това си е ангажимент, трябва да пишете отказ, да го пращате, да сте сигурни, че е стигнал, нали, евентуално с обратна разписка, пък после да връщате с пратка стоката, после евентуално, ако много се забавят нещата, почват разправи, телефони и така нататък. Нали, това са си ангажименти, които не би трябвало да бъдат планирани изначално. По-добре е, аз бих препоръчал на всеки, ако има нещо, което си е харесал, което има нужда и разчита, че в черния петък може да го купи по-изгодно, отколкото сега, най-добре е да наблюдаваме дадена стока. Да кажем седмица, две или преди това. И в самия ден да не гледаме какви проценти са намаленията. Просто ако миналата седмица стоката е била 1000 лева и сега е вим за 900, нали, сами може да преценим, че това е с 10% по-изгодно или с 100 лева по-изгодно. Но ако просто влезем в петък от любопитство да видим какво се предлага, без да сме гледали преди това през седмицата, рискуваме много повече да се здобием с нещо, което е привидно така изгодно, но всъщност след 2-3 дни да го видим в някой друг търговец по-евтино, без да е било намаляван. Проучването е основният момент, за да се подготвите за черния петък. Това очевидно е изводът от днешния ни разговор с изпълнителния директор на Българската национална асоциация активни потребители Богомил Николов. Аз ви благодаря за това гостуване. И аз благодаря. А седмицата, посветена на черния петък в радиоприемница, продължава и утре от екипа ни. Хубав ден!